Господин Кадурин, в Пазарджик сте по повод една постановка, която ще играете тази вечер. Вечеря е за двама. Постановката е на Бойко Илиев по текст на Сантяго Монкада. Няколко думи за пиесата и вашата роля. Ами това е поредният идиот, дето играе. Едно време бяха принцове, сега идиоти играе. Добре написана пиесата, забавна е много. И така, малко е странно чувство, защото аз съм играл навсякъде, но много рядко в Пазарджик. А живея тук на 50 метра. Знам, че доста неща ви свързват с Пазарджик. Някакви ярки спомени, които пазите от детските си години. Знаем, че пък сте участвали в театрални трупи към Младежкия дом. Сега трупите е да ги оставим. Това е ясно. Винаги като дойде тук, като не съм идвал 1-2 месеца, въпреки че аз гледам да идвам, сега като минах с Ани Пенчева и с Ани Михайлова моста на Марица. И те като тук, какво викаме, тук ходихме нагоре по Марица, жаби надувахме, стреляхме с разпинялки, се казва тук, не знаете. Детството е най-великото нещо. Казвате в едно ваше интервю, че махалата е велико нещо. Защо смятате така? Толстой казва, че човек цял живот се бори за съвършенство, а не знае, че като дете най-близо до него. Защото когато си дете, си най-близо до Бога. Аз лично не познавам човек, който да не обича и не уважава детството си и не изпитва носталгия по него. Аз съм също от тези хора. Младите стоят все повече пред компютрите. Повечето от децата днешните не познават това нещо, махалата. Според вас това проблем на държавата ни, на нацията ни, на възрастните или как ще бъде решен според вас? С театър? Да не бъдем ретроградни. Естествено, че ще стоят пред компютъра. Ако по мое време имаше компютър, и аз щях да стоя пред компютъра. Аз си спомням как стоях пред радиото в 9 часа сутринта, вие сте по-млади, когато излъчваха в неделя, излъчваха радиотеатър. 9 часа сутринта. Значи ако тогава детето, което съм имал компютър, съм щял да стоя пред компютъра. Нищо не трябва да е същото. Правилно. Подхванахте големи теми, но това, че се развиват технологиите, не значи, че човека не е същия. Просто там, откъдето децата черпат удоволствие, игри, просто се смени обект. Те сега се черпат същото удоволствие от компютъра, от игрите в компютъра. Аз не съм от хората, които са против това. Напротив, това е част от живота. 21 век сме. А иначе проблемите на нацията, подхванахте тези неща, това е проблем на цялата планета. Предполагам, че едно китайче също седи по цял ден пред компютъра или в Зимбабве също. Промениха ли се така децата от тези, които познавате вие пък от детството, вашите връстници? И с какво се промениха? Към добро? Лошо? Децата, моите връстници, дет сме били деца? Да. Някои плешивяхме. Как? Човек се променя, разбира се. Но въпреки това, аз вярвам в едно друго нещо, защото темата ми харесва за децата, да то говориме. Човек не се много променя. Значи, ако се вгледате в ваши съученици, ще видите, че това, което сте открили, когато той е бил 4-ти клас, той има горе-долу същите качества и сега. Информацията е различна, начинът на живота е различен, мирогледа се сменя, но същината, характера остава същия. Моят професор Гриша Островски, лека му пръст, беше голям мозък. Той каза едно нещо, той много говореше за смъртта, но каза, човек като умре, за него остава една дума от по-далечните хора, от по-близките 2-3 думи. И е прав. Например, казва се, той е починал, каза, той беше много сприхав. Нали? По-близките ще кажа, той беше сприхав, но беше и скъперник, примерно, и така нататък. Свързвам го с това, че човек се оформя до определен момент и си остава така, до края на дните си, в основните неща. Между другото, това е в основата на добрите драматургии. Мене ми се иска да ви попитам за дъщеря ви. Споделяте в едно свое интервю, че
не сте и давали да посещава театър, особено когато вие сте играли на сцена. На какво се дължи това? Това е дълга тема в момента, защото дължеше се на това, че тази професия може много да ти вземе. Тя е велика професия, актьорската. Но може да те направи най-нещастен човек, ако малко не ти върви и ако нямаш достатъчно качество и талант. И може би това е било в основата, въпреки че тя напоследък тръгна на театър и даже вече така от време на време казва, че би могло да помисли за нещо друго. Но това е такава една семейна драма в момента, да няма нищо. Какво ви взе театъра на вас лично? Как да ви кажа, Лоренс Оливие казва в книгата си: актьорската професия идва години, в които не е достатъчна за един мъж. Не говоря само за мъж като пол, като той или почва да става режисьор, или почва да пише пиеси. Така че, как да ви кажа, вземи голяма част от възможностите, които бих могъл да реализирам и на друго място. Но ако бях инженер, защото аз съм учил много години за инженер, там пък щях да имам същото чувство. Така че това, което ми взел актьорската професия, е това, което ми взел живота. Съм възпитаник на математическата гимназия в Пазарджик. Бихте ли разказали някаква интересна история от ученическите ви години там? Кой ви е бил учител по математика, примерно? По математика беше другарката Баджиева. Да е жива и здрава. Интересна история. Да. Ми е интересно как вие сте учили едно време там, разхождайки се из коридорите днес, дали нещата са същите или пък са се променили? Аз живея точно срещу гимназията. Даже се вижда входа на гимназията от среща, от нашия балкон. И там на ъгъла продаваха милинки от малките залци. И когато се разболявах, виждах как всичките мои съученици, аз ги гледах от прозореца горе, ядат залци, пият буза, и аз бях много щастлив, че не съм на училище в този момент. Всичко беше интересно, всякът се спомням, защото имаше много приятелство, много... детство, как да ви кажа, влюбваници, вълнения всякакви. По-хубаво това няма да си било. Има и една история, която сте разказвали също. Господин Геров е така изиграл важна роля в записването ви в театъра. Така, Филип Геров. Няколко така думи за него. Там, където живее, в съседния вход в нашия блок, живее Митко Марин. Малко по-надолу живее Янина Кашева, там на канала. И Янина и сега е много хубава, но тогава беше най-хубавото момиче в Пазарджик. И тя естествено, какво да стане най-хубавото момиче? Актриса. Но ние с Митко въобще нямахме намерение да се занимаваме с това. И един ден Филип дойде и каза: аз съм ви записал в една школа към театъра, и така и двамата станахме артисти. Сетих се за една друга история, как с един съученик мой запалихме остров. Разкажете. Той надолу не беше облагороден остров, сега е по-облагороден. Даже веднага искам да кажа, че много ми харесва това, което се случва с града напоследък. И специално и острова, много хубав е стана. И отивахме, нещо се учихме да пушим, и на края на острова, и по едно време някаква суха трева, и ние бяхме с велосипеди. Тук това е града с най-много велосипеди, предполагам, че знаете. Това е най-равният град в България. И веднага избягахме, и като дойдохме тук в нашата махала, виждаме ни пушици, беше бая изгоряло там, много ни беше страшно. Но смешното е, че той беше сина на шефа на пожарната. Страхувате ли се от кинообраза си? Напоследък така младите гледат сериал "Стъклен дом" и очакват, когато идват на театър, повечето ми връстници, да видят кинообраза ви, а не ролята, която ще изиграете в дадена постановка, примерно. "Стъклен дом" не го гледат вече. Революция Z. Вижте, артистите много се преструваме понякога. И имам колеги, които непрекъснато как влизали в образ, излизали. Такова нещо не съществува.
Обстоятелствата, които ги има в сериала са едни, обстоятелствата ги има в тази пиеса са други. Ако можеш да го правиш едното и другото, ти си различен. А да се страхувам от образа си? Не, в никакъв случай. Случва ли се някой да ви срещне и хей, гледахте по телевизията, да задават такива неща? Се случва непрекъснато на хора, които показват по телевизията. Не винаги е приятно, но в повечето случаи няма нищо лошо в това. Всъщност, много хубаво, че имат български сериали. Това е много добре. Много е добре. Когато сте били на нашите години, на кой български актьор сте искали да приличате? Кой е бил идол, водещ някой? Не са един и двама. Тогава много харесвах Апостол Краметев. Аз мога да ги изборя всичките, защото след това вече играх с много от тях. С много. Бих казал с всички. И даже това беше много интересно нещо, защото този, който си го... Примерно първият ми телевизионен театър беше една пиеса за двама души и аз бях първи година актьор. И срещу мене стоеше Невена Коканова. Невена Коканова. Знаете ли какво е това? И тъй като ти все пак си с един, бих казал, провинциален менталитет. Аз не съм гледал на театър. Тя дълги години е играла и в нашия театър, тук в Пазарджик. Вие бъркате с Катя Паскаля. Аз говоря за Невена Коканова. А не е проблем младите да бъркате тези артисти. И говоря за това, че този пиетет към тези хора, после вече като играеш с тях, понякога той се дига нагоре, но понякога се разочароваш от тях. В случай с Невена, разбира се, не беше така. Такъв ми беше случай с Николай Бинев, леко му праси на него. Първата ми роля пък в театъра беше с него. Една много прекрасна пиеса. Ние с него играехме главните роли. Аз първата седмица бях леко блокирал как ще играе с този велик артист. А после вече... Сега една неприятна тема засягам. Вашия коментар за уволнението на Павел Попандов и Филип Трифонов. Как ги приехте тези? Защо стана толкова модерна тази тема напоследък? Мировайки се из интернет пространството, различни коментари така хвърчат в пространството, всеки има мнение по всичко. Вашето какво е? 10 години съм бил директор на театър. Тази тема не искам да я коментирам. Да, съжалявате ли още, че сте актьор? Понякога съжалявам. Но то свърши вече. И актьорлъка, и живота. Така че не е фатално. Благодаря ви, че бяхте наш гост.